управляващата консервативна партия Право и справедливост печели вчерашните избори в Полша с над 45% от гласовете и победи категорично опозиционната гражданска коалиция. В студио БТА ще разговаряме днес по темата с международния ни редактор Милена Милева. Здравей! Здравей! Малко са страните с пропорционална система на гласуване в Европейския съюз, в които една партия може да постигне такъв категоричен изборен успех. На какво се дължи той? Ами то не беше изненада, то се очакваше, защото всички сондажи преди това показваха, че така горе-долу ще се развият нещата. Сега самите управляващи имаха още по-големи амбиции. Те много се надяваха едва ли не на конституционно мнозинство да получат от 2/3, но не се получи. Ще могат да съставят сами правителство. Подкрепата се дължи на няколко фактора. Полша е в много добро икономическо състояние. Без да навлизам и да затрупвам нашите зрители с цифри, икономиката е стабилна, развива се постепенно и управляващите през миналия си мандат приложиха една изключително щедра социална програма за стимулиране на семейства. Още преди 2-3 години започнаха прочутата си програма 500+, което значи, че всяко семейство получава за второ или трето дете едни 500 злоти всеки месец като пари от държавата, което си е 225 лева, грубо казано. И за мнозина хора, които имат повече деца, това е един сериозен доход допълнителен. Това са необлагаеми пари. Обявиха доста такава политика, подтикваща младите рано да започнат работа. За хората до 26 години ги освободиха от данък общ доход. Тези, които те първа сега започват. Дадаха 13-та пенсия на пенсионери, обещават сега, че всяка година ще дават не по една 13-та, ами по две и 13-та и 14-та. Тоест имаше едно, как да го наречеме, обърнаха се към проблемите на хората, които се чувстваха притиснати и до известна степен унеправдани от прехода. Полша е голяма страна с много добре развита икономика, но въпреки това за мнозина тези години от 89-та година много хора ги преживяха доста тежко. Всъщност ще издържи ли полската икономика на тези щедри социални плащания? Има някои икономисти, които казват, че прекалено много са тези обещания и ги поставят под въпрос как ще стане това. За сега поне всичко това бюджета може да издържи. Проблемът е следващите 4 години, когато те ето идват на власт, ще трябва да изпълнят обещанията си, а те са все по-щедри, все по-щедри. И проблемът е дали именно как ще успеят така да се организират, че това да не навреди на икономиката. За сега е трудно да се каже, но като цяло следващият момент, който според мен е много важен да се има предвид при победата на ПИС, е, че опозицията беше доста разединена дълги години. Сега в момента тя отчита като свой голям успех, че трите опозиционни главни сили в парламента смята, прави тези сметки, на които и ние в България сме били свидетели, ама ние всичките заедно имаме толкова избиратели, колкото и вие. Е, даде, обаче те са доста разделени, макар че много добър знак всъщност за полското гражданско общество е, че след 4 годишен престой успя отново левицата да влезе в парламента и това дава една заявка за една стабилна опозиция. Има обаче една лоша новина, която вероятно и във вътрешната политика ще се отрази. Влизат в парламента едни крайно десни сили. Така наречената конфедерация, която ще вземе 13 места верно в 460 местния долна камера на парламента в Сейма. Но това е доста един тревожен знак, се смята, защото появата на такива крайно десни формации, подкрепени и от доста млади хора, тревожи и политолози и анализатори. Те ще имат ли достатъчно ресурс в Сейма да задават вътрешно политическия дневен ред? Ами не, такъв ресурс в никакъв случай. За сега Право и справедливост и фактическия лидер на Полша, Ярослав Качински, много старателно гледа да се дистанцира от тях. Не иска да говори никак дори за коалиция.
Но самото им присъствие в парламента, поляците са много чувствителни на тази тема и самото им присъствие се смята, че не е това, към което е трябвало да се постигне на тези избори. От друга страна, един положителен факт, за който добре говори за следващите 4 години, е, че те постигнаха една изключителна избирателна активност на тези избори. 61%, поне окончателни данни, избирателна активност, най-високата от 89-та година насам. Което значи, че за тези 4 години, въпреки натиска на управляващите върху медии, върху неправителствени организации, върху съдебна система, въпреки това гражданското общество в Полша е намерило достатъчно сили, за да заяви себе си като един сериозен фактор и той ще се опита от тук нататък да бъде още по-активен. Беше ли фактор в победата на ПИС това, че Качински винаги стои в сянката и управлява като един сив кардинал и в същото време, защото той все пак е един създаващ, предизвикващ полемики политик и вместо това Право и справедливост изважда на преден план човек като Моравецки? Може би, но той винаги така е действал. Там се създаде и една такава, как да кажем, малко аура, мъченическа, смъртта на брат му, президента Лех Качински, който загина в една трагична катастрофа, самолетна, заедно с голяма част от полския елит. Тоест, Качински, той не е типичния, може би, кардинал и човек, който стои в сянка. Той е всепризнатия, според мене, ръководител и лидер на държавата, но ето, казва той, аз мисля за вас, аз тук давам общата насока, но нека хора специалисти, като Матеуш Моравецки, премиера, той е икономист, авторитетен, аз давам право на тези, които разбират от нещата, те да управляват. Така че мисля, че това без да е важен фактор е нещо, с което неговите избиратели много ценят и са свикнали. И това, главно според мен е социална политика активна, по-слаба опозиция. И добра икономическа конюнктура. Добра икономическа конюнктура, което ще видим до кога ще продължи, защото всички тези прогнози, макар и много предпазливи за някакво сега забавяне в световната икономика, надали ще я подминат Полша. Макар, че поляците и Качински, всъщност и неговата партия, играят и на струнката на националното самочувствие и националното така и патриотизма, защото те обявиха, че искат полската икономика да престане да бъде разглеждана като източник нефти на работна ръка. Ние искаме да скъсаме с това, че Източна Европа е място, където Запада да идва да прави пари, ама да си ги изнася обратно. И обявиха една тенденция за възвръщане на националните предприятия в икономиката. Изкупиха обратно, например, от една голяма банкова група, изкупиха дела на Уникредит. Тоест, това също кара хората да се чувстват добре. Играе се с тези струни. Ние сме силни, ние можем. Девиза му преди 4 години беше «Нека Полша да се изправи, да не е вече на колене». Постепенно този девиз преминава. Сега девизът е «Ние строим държава на благоденствието». И то справедлива за всички. От тук вече, ако случайно някой се запита, добре да я съдебната реформа, нарушаването, нали, на баланса на силите, там също се използва аргумента, че всичко, което се прави, е за да може да се върне един справедлив съд, който да е справедлив към хората. Сега, това е, да речем, може някой да каже, това е фасадата, какво се крие зад нея? И зад нея се крие голяма концентрация на власт. Поляците обединиха поста на министъра с главния прокурор. Както с модела на Съединените щати. Да, т.е. на практика, без много подробности да вкарвам, на практика въведаха много силни инструменти за политически натиск върху съда. И затова Европа скочи всъщност. Очакваме ли тези търкания между Европейския съюз и Полша по отношение на съдебната реформа и състоянието на демокрацията
да продължат и след стъпването в длъжност на новата Европейска комисия, начело с Урсула фон дер Лайен? Няма да изчезнат в никакъв случай. Най-малко, че новата и Урсула фон дер Лайен и одобрените вече за членове на комисията Дидие Рейндерс, който той ще отговаря. Това е белгиецът, който ще поеме функциите на Франс Тимерманс по отношение върховенството на закона. Декларациите са, че те твърдо ще продължат да отстояват това, че никоя държава не може да си позволява да нарушава върховенството на закона. Аз лично очаквам, че ще има обаче едно леко смекчаване в позицията или да речем избягване на много остро демонстриран сблъсък. Въпреки че Франс Тимерманс ще бъде заместник председател. Той ще бъде, обаче Франс Тимерманс отива малко в друга област. Той нали ще отговаря за прехода към зелена икономика. А фактически, чисто формално, ресора му ще се поеме от белгиеца и от още един еврокомисар. Това не е маловажно. Чехкинята Вера Йоурова, която и двамата ще водят този ресор. И според мен е избора на Йоурова като човек, който да отговаря за основните ценности и прозрачността, така поне е формулирано, но на практика ще се занимава и с Полша и с Унгария, не е случайен. Мисля, че фон дер Лайен е искала да вкара човек от Източна Европа там, за да може по някакъв начин да намали напрежението острото, например и между Варшава и Брюксел. Ще видим. Подозирам, че нещата ще си продължат. Само, че така или иначе тая процедура по член 7, нали, да се стигне до там, да отнемат на някоя държава гласа, защото преценят, че тя не се справя в тая област. Доста дълга, тежка процедура и винаги може да бъде блокирана от някого поне на сегашния етап, ако не се променят правилата.